Площад 11 май. Необикновено място с богата история. Тук се намира хуманитарната гимназия Свети Кирил и Методий, Пловдив. Една гимназия различна от останалите. Една гимназия, нашепваща нашето минало. Горди сме да ви разкажем малко повече за музея на гимназията ни, съхраняващи до днес късче от историята на първата българска гимназия. И всички онези, прославили родината ни, знаменити българи, учили в нея. Кога е създадена нашата гимназия? През 1850 година от Найден Геров, който фактически даже е бил и първият преподавател. Кой е създал нашата гимназия и защо тя е паметник на културно и национално значение? Найден Геров мисля, че е създал, иначе тя е паметник от културно значение, защото е първата гимназия в България. Тя е сменяла името и предназначението си, защото е била жълтото училище, в такава сграда. Сега вече е преместена тук и е била първа мъжка гимназия също. Настоящата сграда на хуманитарната гимназия е трета поред, като още след освобождението имало идея да се построи една доста по-голяма сграда, необходима за нуждите на училището, тъй като вече е било много популярно и е имало много желащи да учат в него. Като дори първоначално е имало идея училището да бъде не просто гимназия, а да бъде дори университет в Източна Румелия, но за времето, което е било необходимо да се построи сградата, случват се политически промени тук и се обявява съединението. Сградата на училището е официално открита около месеци нещо след като се случва съединението. Лично тук присъства тогавашният български княз Александър I. До този момент училището се казва Кирил и Методий, но в пристъп на голямо вълнение и еуфория тогавашният директор казва, че от този момент нататък училището ще носи името на княза, той ще бъде негов патрон. И така и се случва и това продължава до средата на 40-те години, след което училището бива кръстено Димитър Богоев. 1993 година училището върна старото си име княз Александър I за няколко години, за може би 3 години. И 1996 година беше възстановено първоначалното име Свети Кирил и Методий. Знам, че има доста българи, които са учили в нашата гимназия, са известни, като например Пейо Яворов, в момента го учим по литература. Иван Вазов е бил учител, Тодор Каплешков, Пенчо Славейков. Това са едни от българите, които знам. Тук са учили Васил Левски, също доколкото знам Иван Вазов. Също Найден Геров е бил учител в нашата гимназия. А пък от по-съвременните тук е учила певицата Веси Бонева. Намираме се в библиотеката на хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, Пловдив. Това е първата гимназия в страната, която притежава също така и една от първите училищни библиотеки. Заедно с библиотеката имаме и музей, в който се съхраняват много стари архивни документи. Да, между другото това го открих обаче по-късно. Съжалението е доста маничък и не е много известен сред учениците. Виждала съм го само веднъж, не съм го посещавала, но се надявам малко повече да стане по-популярен. Музея на хуманитарната гимназия се намира на първият етаж.
като спомням си деня, в който беше открит. Всички бяхме изключително развълнувани. Още като ученичка знаех, че в гимназията има архиви. На мен ми се виждаха тайни. Даже единия път с моята тогава госпожа по история, госпожа Пошколева, която ден днешен ми е колежка, влязохме в архивите, за да разгледаме всичките неща, които има вътре, които една част от тях влязоха и в училищния музей. Да, знам, че има музей. В него трябва да се съхраняват факти от историята на гимназията и от нейните постижения, но не съм го посещавала. Посещавала съм музея на гимназията веднъж в 8-ми клас, когато на всички ученици ни беше представена училищната библиотека и училищният музей. Видяхме книги, които са на около 200 години, много стари неща. Бих се радвала да работя в нашия музей, използвайки архивните единици. В музея на гимназията има изключително богат снимков материал. Има много фотографии, които са запазени още от създаването на самата гимназия и така можем да видим как е изглеждало училището и какви са били неговите възпитаници с течение на годините и с течение на епохите. Знаете, че в нашата гимназия са учили много известни личности и всеки един от тях е оставил своят принос, като приносът, който е оставил, се вижда най-добре в всъщност всичките тези предмети, които се намират в музея на гимназията. Те са изключително ценни, като реликви на нашата гимназия. Ние сме горди, че те се намират там и че имаме възможност да се докоснем. Няма друга гимназия в Пловдив, дори бих могла да кажа в България, която да съдържа толкова много ценни предмети, които да могат да носят историята на това наше учебно заведение и да ни напомнят защо трябва да сме горди, че сме ученици. Като в музея на гимназията се съдържат не само снимки, но и книги, част от които, между другото, сравнително съвременни, които разказват историята на гимназията, за да може всеки един, който проявява желание и проявява интерес към най-старата гимназия в България, да дойде тук и да се запознае с нейната история. Един от по-интересните е училищен дневник, който е ръкописно писан с имената на учениците. Също така в този дневник можем да видим, че учениците са оценявани по 10-балната система, не по 6-балната система, като се забелязва, че много рядко има ученици с оценка 10. Дневникът е написан по много красив начин, написан е с мастило. Голяма част от нашия училищен архив е бил преместен в Държавният архив на Пловдив, като не сме сигурни каква част от него всъщност е оцелял и каква част е съхранен в момента. Вече над 10, дори почти 15 години в училище имаме малък музей, в който са събрани различни експонати някои са от доста отдалечени времена, още от края на 19 век, други са доста по-съвременни от последните 40-50 години. Като идеята беше да, чрез предметите, да демонстрираме приемствеността между това, което е представлявало училището преди 150, преди 100, преди 50 години. И днес, тъй като в нашия музей биха могли посетителите да видят развитието и на технологиите, ако щете, и да усетят, чрез предметите по-осезаемо да усетят миналото. Защото когато ние сме всеки ден в училище, за нас обстановката е ежедневие. И освен ако не е поради някакъв конкретен повод или празник, не си даваме сметка в какво специално място прекарваме нашите дни. А когато отидем в музея и видим, макар и в много миниатюрен мащаб и с отделни експонати, какво са използвали някогашните учители и ученици,
за да учат, за да преподават дневниците как са изглеждали, ученическите книжки как са изглеждали. Любопитно е, най-малкото е любопитно. Дори на тези, които не са особено изкушени от историята, да си признаем, нашето училище, въпреки че това ни е така емблемата и гордостта, че сме едно от малкото училище, в които историята е профилиращ предмет, не на всеки е най-любимия предмет, но обикновено дори хората не изкушени от историята изпитват любопитство, когато посещават музеи. И това е само една малка част от историята на музея на хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий Пловдив. За всеки един, който иска да се докосне до миналото, нашият музей е отворен за вас. И както е казал Васил Левски, и не забравяйте, времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него обръщаме.